начина си на мислене, имам усещането, че не само съм бил отворен, съм посипани с червен пипер и защото станах ще си правя клип, само да не ме измамиш. Добре дошли. Мърквай! Айде! Добре дошли в шоуто на Дарко. Днес ще обясняваме за трудните легота, каквито не се препоръчват за малки деца. Така, нека да започнем с тази част. Тя е най-възможно най-любимата ми. Така, нека започнем с слагането на нея. Като ето така. Имаме и още една част, която не могат да я слагат малките. Тази, тя е същата, но по-дълга. И още една такава, същата, слагате на същото място. И това е най-малката, освен ако не я дадете на малките братя. Това е същата дълга, затова първо почваме с едно. Това е двойно. Също искам да ви обясня и нещо друго, където е най-важно. Коя част е най-важната от легото?